Здравейте, моя нация и потребители на YouTube! Аз съм Християн Йорданов, по-познат като Games Evolutions BG. И днес ще играем Hunger Games. Ето, една минута остава. Относно канала ми, напишете, ако искате, напишете дали да играя WWE или да играя The Walking Dead. Но сигурно ще почна поредица и на WWE, така че ще играем сигурно две игри. 3 секунди. Умираш, приятел. Добре. Така. Ако си го чули това от мене, някой ми спрати съобщение. А, един мой приятел е качил клип. И да започваме. Ех, този има пръчката. Не знам защо не съм никакъв, нещо ми се бъгна. И сега не ми дава нищо. Де са? О, една моя приятелка хора от училище. Сега ще изследвам и ще ударя. Де са? Ето я. Хора, да видим, според мен тая игра ще се постараем. Де слайди. Ай, ходим. Ще се постаря тая игра да победим. Чест. Не. Чест. Бързо. Хора, моля ви се абонирайте се, защото сега ми трябват абонати и вашата подкрепа. Да продължа да снимам, защото много ми харесва. И да се надяваме, че ще ме подкрепите. Няма нищо ли десо? Ай, ходим. Чест. Видях често. Къде си често? Тук често. Панталонки имаме. Десо. Аз не знам. А, тук е момента да ви кажа, ако искате, се абонирате за един мой приятел. Да, Adventure Boy BG. И той също казва в неговите клипове да се абонирате за мен. И аз ва моля, и той ва моли. Даже направи влог. Един от добрите ми приятели. О, плаще. Обичам плажовете. Ух, падна. Практически аз не знам за какво следвам, защото ако отидем двамата на финал, ще трябва да се убием. Ама какво са бе? Шанс. Айде, честове! Честове! Искам честове. Диамант! Йес! Малко леко включване. Я клипа спрял ли? Не. Извинете ме! Извинете за това включване. О, как ти изляза? Чест?
Oh! Ah, então não me traz esta coisa. Oh, isso como não do gubia. Não sou trava para na cubista. Escante. Escante. Ale vole, ale věřitele, chora, jak ty mi zarežeš, čunkuji. Vole. Ale, ej, prostak. A se a tvoj ta semka. Co jsem rušil? Já běgám. Ach, tvoje ta semka je vlastně. To se zabral čest. Yes. Krtěku. Pati. Ой, тут патент. Как тара? О, чакай, заврачу мозг. А, искам да умреше. И ще умреше. Нещо интересно. Огледаме. Поблизо. Не. Трябва ми айрон да си направя айрон меч, защото айрон меч е според мен най-доброто оръжие в Майнкрафт. Също диамантения. И то е енчантнат. На такива малки гадни местенца има... Опа, оставам така. А, не. Викам. Е, те много гадно съм се прецаквал. Ако някой... Ако някой се е прецаквал така да напише, аз съм... Тук ако няма диаманта се гръмна. Гръмя съм. Айо. Мря. О, тук ще то си направя дупка. What? А, викам какъв е този етаж. Тук джамп. А защо мря, бе? А защо са... Аз пък колко мога съм прост. Да кажа защо умря. Колко ли минути ще стана? О, 2 минути просто. Трябва да отида да взема една торта. Хора, на финал сме! Айрон! То си има айрон! Всичко взимах, само не тортата. Айрон ще го изхвърля, защото е един. Аз с един айрон нищо не мога. Искам те торта. Искам те торта. Yeah! Ям. Чкан, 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 чкан. Е, сега ще видя дали де са убили. Една минута, дами и господа. Някой звъня вратата, ама аз няма да отида. Я, чакайте. Сега ще видим кой звъня вратата. Някой звънеше вратата. И няма да отида. Абе, бате, бате, бате! Май, колко побледа в клип! О! О! Бате, ако победя в клип! И това е победа! Победа! Ето, ето! Хриско 21! О! Победихме, хора! Хора, победихме и мисля това да е за този клип. Ако иска, ако ви е харесал, абонирате се и дайте положителен вот за този клип. И ако... И... Дължане!